Добре, вече снимам. Точно От тебе. 4 секунди. Какво си казал, като започваш да снимаш? Виждам съм ти веги и нещо ще умра. Да. Здравейте всички, които ме гледате, аз съм тези дети. И тук с мен е Озунка, който снима... Лезнахме в 11. Аз в 11. В 1 и нещо. Или в... Да, Тук има много кромбита. има много прах. Човек, 3 пращовци са при теб. по-точно 2. Не, 3 са. Не можеш ли да броиш, Ще бе? се броя и тебе. Абе, не. О, 3 парашюта. Oh, Koski. I'm the one that wants to get good together. I just want the truth. Кокошка, давам ти респект. Вот тук. Прибих я. Арби, не мога да взема едно месо. Хора, помните моя клип за Survival Craft. Как ме убиха мечките. Тоест лъвовете, когато... О, верно са били 3. Кога? Ето още едно. Значи са 4. Не съм през... Аз намерих 2 овци вече. Ти колко намери? Колко? Овци? Да, ама имам 5 свински парашюта. Ти кой е леос? Първи. Кога? Да? Ти кой си? Аз съм втори. Добре. Само учим практика. Падна на цветето. Окей. Не ще го избрам. Бог да го прости. Трябваше да помогна. Ще ми опнеш ли? Чакай. Искаш да се телепортира? Да се тъпа? Да, ще ми опнеш ли? Окей. И взех една черна вълна. Ма ти ще опнат. Да, тук. Ще къпна. Не само съм. Да те намаля. Виж, не съм. Виж. Направи ми оператор. Ето. Оператор. Ами как? Съм. Ми мой да пишеш. Команди, така че... Дали ще стане? Най-важният въпрос в света. Мириш ли на салама? Да. Последно, каква наклонена черта беше? Виж, такава ли? Да. Okay. Тъпа... точка... Беки... А, ти ще се телепортираш? Сте... Две. Забрах как да си сменя името. Абе, аз те виждам. Виж ли? Ами ще се телепортира. Не, това знаеш. Ами да. Ти пък не знаеш. И така, крава е точно до тебе. Ау, удари ме. Теди! Ми мръдни! Стига! Стига си ме бил, бе! Ми мръдни! Само правиш нарочно. Да. Ти вече кой ли се казва? Първи имам който ми бутуши. О, видях. Бутушите вземат половин броня. Да, ама по-добре от нещо. Окей. Я направя една печка. Че тук имам доста за печене, да знаеш. Тук съм доста.
Мъсня Луда крава, луда крава. Луда крава. То не си направиш кирка, не събереш камък, не си направиш печка. Защо ти не го направи? Защо е така? Добре, айде, Добре, айде аз да правя къщата. Да. Аз да правя къщата. Не прави. Ела ти дам дърво. Ето сега сте само Трябва да... ли ти камък за къщата? Ами... Направиш печката на някакви. Да, естествено. Телепортирай се. Чакай. Ще метна. Виждаш ли ме някъде? Не. Аз си виждам на име. Ето те. За тебе съм. Да. О, мале, имам 5 свински и 5 такива... Добре, слушай, сега ще ти кажа. Значи, ето това дърво е за къщата. Не знам. Ето това е да направиш дървесен въглен. Чаркол. Добре, чаркол. Окей, аз ще им да... чакай да ти дам малко на мен. Аз още ще купя. Чакай, какво е? Нали 15 минути спираме епизода. Защото на мен ми е вече 13 минути. Ми е 6 минути и 45 секунди. Окей. Окей. Да. Сега знаеш ли какво правиш? Правиш се на... да не използвам думички. Ти не мога да се чупа крафтинга. Вие го с печка и не мога. Ти не мога да се чупа крафтинга. Аз видях много. Окей, ама ела да видиш, не мога да го се чупа. Чакай малко. Да Човек, дойдем. ела, да. Окей, Може да се щупи. това минат. Окей, ела. Виж ли? Виж, не може да се щупи. И аз не мога. Мога? Сега мога да. Ама чакай, на мен ще ми трябва. Той на мен ще ми трябва. Направи си, аз нали ти дадох дърво. Много малко. Добре, къде ще ни бъде къщата? Къде ти направи? Тук я намерих мина, ако искаш. Ама аз нямам кирка. Ще ми дадеш ли малко въглени? Ако мислиш, ще има. Нали ще... Човек, зомбито идва в мината. Ай, мама ти. Гледай. Човек, аз съм... Значи аз съм точно до зомбито и до това ме заобикаля и идва към мината. Знам. Човек, ще ме дадеш ли на възглавница? Имаш ли? Че не ми е никак удобно. Не, вземи. Ками. Спирам моят клип. Защо? Ето то, за това не може да повече. Айде, човек. 17 минути и спирам. Thank you, бабенки. Вече намерих място за къщата. Окей, аз после ще си търпеш на намеря някакъв просто. Човек, не мога нищо да копая. Аз що мога? Откъде я знам?
Бъдете проверяли статистиката в Майнкрафт. Добре, аз знам. Аз не мога да чупя, казвам. Мога, ама не мога да чупя. Това ми се заби. Пенси. Не знам защо. Това и аз не знам защо. Аз го чух от моя. От моя го чух. Ето си направя торче. Дошъл до мене! Моля те, Мишо! Мишо! Бяма! Умри. Моля те! Ай, ето го. Мерси. Взели си нещата? Не, аз умрях! Аз съм точно до тях. Не съм ги взимал. Ето да ти телепортирам. Чекай, можеш един ендерман? Да! С каменен киркоч. Там имаш дърво. Каква защита? Ей, ами дай едно дърво. Или три нещо такова. Да си направя всяко. Мерси. Сега. Ето, 3 факли. 4. Супер. Какво печеш? Ричарко! Ами аз изпекох малко. Ама го направих на факли, защото е... Ой! Дори на мен ми взе сърца. Да? Едно и половина. Сега ще се телепортирам. Ще го бия с кирката. Ай, мали, той е горе, това не е тук, те иди, ела тук, бъгвам. Как е горе? Ма е добре. Да дам ли 2 честа, за да опека месо? Да. Не знам. Гледай как ми лаги заради тебе. И защо точно заради мен? Не знам. Какво значи? Ето съм първи левел. Не съм втори. Аз нямам и вече съм половина. втори. Аз нямам и половина. Защото умрях. Само от теб. Аз знам. Ало.
бабо. И така,